Бих искал да ви помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем един текст от Ефесяни. В моята Библия е озаглавен от редакторите на Библията «Молитва за духовен напредък». Ефесяни глава 1 ще прочетем от стих 15 до 2 глава стих 3. Който не е намерил, нека да слуша. Затова и аз, като чух за вярата ви в Господ Исус и за любовта, която сте показали към всички светии, непрестанно благодаря на Бога за вас и ви споменавам в молитвите си. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, да ви даде дух на мъдрост, откровение, за да го познаете и да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава. Какво е богатството между светиите на славното негово наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила, която е според действието на неговата могъща сила, с която подейства в Христос, когато го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата, далече над всяко началство и власт, сила и господство и всяко име, с което се наричат, не само в този свят, но и в бъдещия. И всичко покори под нозете му и го постави да бъде глава на всичко за църквата, която е неговото тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълнява всичко във всички. И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове, в които сте ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорството, между които и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите и по естество сме били чада на гнева, както и другите. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Библията има една уникална функция да разделя хората. И тази вечер искам да задам два въпроса. Първият от които е, ако тая вечер ти е последната, знаеш ли къде ще отидеш? В Божието присъствие, в слава или не знаеш? Автоматично отговора на този въпрос разделя хората на две. И тук тази вечер може да има хора, които имат увереност, че ще са в Божието присъствие, може да имат и хора, които не знаят още къде ще са. Някой пък, не дай си Боже, мислят, че отиват в ада, което може би е момента, в който Святия Дух ви говори в момента. Но в зависимост от това как отговаряте на въпроса, искам първо да задам въпрос на тия, които в ума си сте отговорили, отивам в небето, в Божието присъствие. Имам втори въпрос към вас. Защо? Защо мислите, че Бог ще ви пусне в Неговото царство? Коя е причината? Какво сте направили? В момента, в който ние кажем, защото аз направих, тая книга вече не ви трябва. Тая книга казва, че си спасен по благодат и то не е от тебе, не е чрез дело, за да не се похвалиш, то е дар от Бога. И виждаме, че дори в някои случаи да отговорим да, знам къде ще отида, отново има едно разделение. Едните вярват, че добрите им дела ще ги спасят, другите вярват, че по милост Господна не са били унищожени, по милост Господна са спасени. Защото сме доверили живота си във верният Спасител, казва Словото. И това са два много важни въпроса, които трябва да имаме ясен отговор, мили брати и сестри. Защото тук не говорим за сега да ни е добре 20, 30, 40, ако е дал Господ, някои от нас могат да живеят и до 100. Тук говорим за вечността, за това къде ще прекараш момента, в който вечността, сравнена с всичките години, в които е съществувала Вселената, е като една прашинка, една песъчинка, от морския пясък, събран от цялото море, всички морски пясъци в света. Толкова необятно нещо е
Вселената. Няма начало и няма край. Там няма време. Там няма почнах от тука и свършвам до тука. Там говорим за веки веков, както се казва. Та е много важно да имаме отговор на тия два въпроса. Ако тая вечер нещо стане с мене, аз къде отивам? В Божието присъствие или не? И ако отивам в Божието присъствие, коя е причината да съм там? Причината е една единствена. Христос Исус. Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че в Йоанна 16 глава, когато Исус, това е, може би е четвъртъка, в Страстната седмица, веднага след това Исус го предават и започват разпети петък и това. Той говори на учениците си, им казва, вече не ви говоря с притчи, вече не ви говоря с приказки. Говоря ви истинската мръвка на Божието Слово, самата истина. И те му казват, о, сега вече всичко разбрахме. Разбрахме, че ти знаеш всичко, че в тебе е истината и ние вече всичко знаем. Отговор на Исус е много интересен. Вие вярвате, че знаете? Аз ви казвам, ще започнете да страдате, да изпадате в трудности. Един вид Исус казва, лесно е да вярваш, когато нямаш проблеми. Истинската вяра е всред проблемите да продължаваш да устояваш в Господа. Това е много важно да го осъзнаем, или брати сте? Твоето и моето спасение не зависи от нашите постижения. Библията казва, нашите най-добри дела в Божието присъствие са като мръсни дрипи. Хем мръсно, хем скъсано. Това е нещо, което ние хвърляме обикновено. Нашето спасение е единствено и само по благодат Божия. Трети въпрос искам да знам. Първия беше, ако днеска нещо стане, знаеш ли къде ще си, като отвориш очи следващия момент? Божието присъствие или не? И ако си в Божието присъствие, защо ще си там? Защото зависимост от това как отговаряш, може да не си в Божието присъствие. Защото цялата слава трябва да е за Бога. Учениците са тия хубави думи на Исус, в които той вече не им говореше в притчи, дойдоха да арестуват Исус. Помните ли си къде отидаха учениците? До него ли стояха? Ами, всеки се плю на петите и го няма. Дори казва, че един младеж, който е бил най-вероятно Йоан, така е побягнал, че дрехата му останала, гол е избягал. Това е унизение за Божиите ученици. Но един остана. Кой беше той? Исус Христос. До край. До последната капка кръв, която протече от неговото тяло. Ни като са клъцнем леко, като са порежем, особено мъжете, голяма драма. Веднага звъним на 112, и ако не, на съпругата ни или на който е да е там. Исус даде цялата си кръв за тебе и мене. 3 часа и половина неговата кръв капеше от тялото му. Като знаете, че му бяха пробити най-кръвоснабдените части на неговите крайници. Но той остана. Знаете ли апостол Петър, че се отрече от Исус 3 пъти? А беше най-големия приятел на Исус, най-големия защитник на Исус. Как стана така, че Петър отново се върна във вярата? Спомните ли си какво казва историята? Исус отиде при него и го възстанови. Там един въпрос му зададе на езерото 3 пъти. Обичаш ли ме? Обичаш ли ме? Обичаш ли ме? И след това му каза, паси овците ми. Причината да имаме апостол Петър и тия велики дела, които четеме в Деяния на апостолите, е, че Исус отиде и го възстанови. Не, че Петър е голяма работа. Апостол Павел, като четеме Библията, той казва няколко пъти. От апостолите съм най-долния, от християните съм най-долния и накрая казва от всички човеци, аз съм най-окаяният грешник. Кой го възстанови? Исус. По пътя за Дамаск. Павел беше на 100% убеден, че той е прав и че върши всичко, което трябва да върши, за да отиде в Божието присъствие. До момента, в който Бог ни го срещна, Павел разбра, че цялото му вярване,
че ще се спаси заради добрите си дела, изведнъж изчезна. Защото вярата по това време беше основана колкото повече правиш за Бог, колкото повече традициите, обичаите и всички тия работи, толкова повече ще си по-близо до Бог и ще си сред избраните Божии и по-близко ще си до скута на Бог. И точно апостол Павел пише това. Спасението не е чрез дела, а е по благодат. Защото той се обърква от цял живот в това нещо. И не напомня, че спасението наистина е по благодат Божия. Третия въпрос е, колко от вас, от нас, осъзнаваме, че сме грешни? Всички предполагам. Нали, тук няма грандомани, няма такива, които да се мислят, че са голямата работа. В църквите няма хора въздух под налягане. Всички знаем, че грешим си, имаме и лицемерство понякога, не дай си Боже. Въпросът е, знаете ли колко сте грешни? На скалата от 1 до 10, къде горе-долу бихте се сложили? От 5 надолу, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, от стражелка, добре, супер. От 8 надолу, добре, от 10. Аз съм от 10. Според Библията, ние сме 10 от 10 грешни. 100% сме грешни. В нас няма нищо. Нашите намерения, казва Словото, са грешни. Тук текста, който прочетахме преди малко, казва, че ние едно време сме ходили според вървежа на този свят. Каквото света казва, че истина, това и ние сме вярвали. Каквото баба каже, че истина, мама каже, че истина, Ванга каже, че истина, Петър Дънов каже, че истина, Елена Вайт каже, че истина, истина, и ние го вярваме. Според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт на духа, който сега действа в синовете на непокорството, и казва, че ние сме живяли в нашите плътски страсти, това, което тялото ни иска. Аз искам да го намразя, ама наистина искам да го намразя, той много ме нарани. Аз искам да го смачкам, защото той смачка мен или детето ми, или кой да е. Той ме прокле, аз искам и аз да го прокълна. Той ми направи зелена магия, аз ще му направя черна магия. И всякакви такива неща. Той ходи при врачката в шипка, аз ще ида при врачката в кръм. Защото едната е по-добра от другата и буквално ние сме живели някога в нашите плътски страсти. И ни се казва много интересно, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите си. Това, което ни е владело, е било това, което устарява в нас. Плътта ни, очите ни, нали, каквото пожелаят очите, знаете. Каквото не е видял, той не е поискал. Това е което не е владело. Това, за което ние ежедневно харчим пари, да сме по-красиви, да сме по-хубави, да сме по-млади, хапчета пием и какви ли не неща. Антибиотици, за да е по-добре, той нещо, което на контролира. И казва, че и другото е и помислите ни. Плътта ни и помислите ни. Духовното, помислите и плътта, физическата част, нашата, е контролирала нашия цял живот. Пък за помислите може 100 проповеди да направим. Вие знаете, едно време сте мисли нещо, че е много добро, днешно време си казвате, мале каква шматка съм бил преди 20 години да мисля, че това нещо е добро. Не може да се довериме. И затова сме били като махалото на един часовник. В единия край сме в едната крайност, другия край сме в другата крайност. Защо? Защото се осланяме на нещо, което само по себе си, казва текста, е по естество сме били чада на гнева, както и другите. Само по себе си то няма за цел да ни ръководи живота. Но дявола, тук казва текста, княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорството, така не е умотал, че ти е казал, няма нужда да следваш какво казва Библията. Следвай сърцето си. Да, ама Библията има тексти за това. Сърцето е страшно болно и измамливо. Пообърквате, че работата смачква, че в брака ти побърква, в взаимоотношенията с хората,
те побърква. Кой може да го познае, продължава текста. Кой може да познае твоето и моето сърце? Защото някой път, когато сме 100% убедени, че сърцето ни казва да направим нещо, ние въобще не отразяваме никакво друго мнение. Защото така го чувстваме. Само, че Библията няма такъв текст. Никъде го няма това. Библията ти казва, живей според Словото. Живей според Божия стандарт. Не на чувствата ти, не на желанията си. Та, разбрахме, че сме грешни. Разбрахме, дори да си мисли, че 50% грешно или 80%, Библията директно ни го казва и няма какво да налъже. 100% сме грешни. И текстът тук казва, следвали сме света, следвали сме плътските си желания, следвали сме си очите, следвали сме си мислите. Духовно, физически, социално, ние сме били против Бога. И знаете ли какво означава да си 100% грешен? Спасението на човек, който е 100% грешен, става единствено и само чрез смъртта на Божия син. Никакви пари не могат да ти да те изкупят. Ако съдята тук ти каже, пусни под масата 2000 лева и ще смекча присъдата или туришата уневиня, при Бог, който не лъже, при Бог, който е принципен, при Бог, който е морален, при Бог, който е етичен, такива работи не минават. Затова и Бог знае. И 5 милиона да дадеш, и 2 лева да дадеш, и всичко, което имаш да дадеш, твоята душа е безценна. Толкова си възлюбен, така Господ те е създал. По Божий образ и подобие. Ти си страшно ценен човек, но си грешен. Но понеже Бог обича своето сътворение, Той даде своят единороден син, за да не погине никой, който вярва в Него, но да има вечен живот. Та факта, че сме 100% грешни, Словото ни казва, има една единствена, един единствен начин на спасение на 100% грешен човек. Божия син да се натовари с неговия грях, с наказанието, което този грях носи, и да го понесе върху себе си. И оттук идва въпросът. Добре, грешен съм. Може би сме от тия, които горе-долу не знаем, ако умрем тая вечер, къде ще отидем. Или пък, ако си мислим, че знаем, май се окажа, че даваме грешния отговор. Ако пък даваме правилния отговор, слава Богу. Въпросът, който може би да се зададем е, добре, тогава къде е изхода? Това, което Божия Син е направил, как аз мога да достигна до това нещо? Искам да ви кажа, мили брати и сестри, не е чрез усилия. Две са единствените условия. Първото е, трябва да си грешен. И второто е, трябва да знаеш, че си грешен. Защото човек, който си мисли, че е 20% грешен и 80% праведен, Бог няма как да го спаси. Няма. Везните в живота на този човек, доброто така е надделяло над злото, че той просто няма какво да го бутне. Но Бог, поради голямата си милост, дава спасение, почушване, потикване чрез Святия си Дух, ние да осъзнаем, че не сме 50%, не сме 60%, не сме 80%, ами 100% сме грешни. И заради този грях ние не слушаме Той, който не е създал. Ние слушаме тия, които Той е създал, които са грешни като нас. И слушаме плътта си, и слушаме мислите си. Слушаме сърцето си. Понеже така го чувстваме. И се чудим защо нямаме ни радост, ни надежда, ни мир, ни утеха.
Причината е една. Защото на тронът в твоя живот не е седнал вечния Бог, който дава вечен мир, вечна надежда, вечна радост и вечен живот. А сме седнали ние, които вече почнахме да пием хапчета, да не остаряваме толкова бързо. Почнахме да взимаме добавки, защото нещо ни липсва. Започнахме да разчитаме на това, което света казва, на нашата си плът, която мускулите вече такова и те сами падат и се чуди защо падат. Разчитаме на грешните неща. И когато разчиташ на грешното нещо, което така или иначе умира, как можеш да имаш радост? Как можеш да имаш надежда? Как можеш да имаш утеха, мир, вечен живот? Но има изход. Благодарим на Бог. Текстът, който ни прочетохме, продължава. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата си любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, ни съживи заедно с Христос. И да не забравим, по благодат сте спасени. Уникален текст. Ние сме от зле по-зле. Не сме 20% грешни, не сме 50% грешни, не сме 80% грешни, 100% сме. И в такава тиня сме, че се влияем от мислите на другите грешни, влияем се от нашата плът, която загива, влияем се от нашите мисли, които знаем, че не са постоянни, влияем се от нашето сърце, както го почувствах, когато знаем, че сърцето е страшно болно и измамливо и че никой не може да го разбере. Ако Бог не ни дойде на помощ, мили братко и сестро, ние сме автасали. И когато Бог идва на помощ, искам да обърна внимание. Той е като родител, който е богат с милост и с любов. Не идва с пръчката. Вижте апостол Павел как описва в 4 стих. Бог обаче, който е милостив, не е богат с милост. Значи тук Бог да е богат, нали сещате, че нищо общо няма с Бил Гейтс, с всички тия богаташи, които днеска виждаме ние. Тук говорим за Твореца, Създателя на Вселената, който е богат с милост. При него милостта преизобилва. Поради голямата си любов, с която ни възлюби. Значи не само е милостив, ами е богат на милост. Не само, че е любов, ами има и богатство, има и сила. Голяма любов. Стих 5 казва, даже когато бяхме мъртви, когато си мислихме, че аз съм цар на живота си, и каквото моето сърце ми каже, това е правилното, и каквото моите мисли ми кажат, и каквото моята плът поиска, и каквото кажат всички други човешки съветници, това е нещото, от което аз имам нужда. В момента, когато ти си се сложил сам за цар в твоя живот, Бог те съживява заедно с Христос. Защо Бог те съживява е... Не само Бог те съживява, ами съживява заедно с Христос. Защото славата отива само за една единствена личност. Нашия Господ и Спасител Исус Христос. И казва и като ни възкреси заедно с Него, ни сложи да седим с Него в небесни места в Христос Исус. Не знам дали обръщате внимание, пак ще прочетем тези стихове, колко пъти всяко изречение, по два пъти на изречение, в Исус, с Исус, чрез Исус. Слушайте. Даже когато бяхме мъртви, стих 5, чрез престъпленията си не съживи заедно с Христос и като ни възкреси заедно с Христос, ни сложи да седнем с Христос в небесни места в Христос Исус.
за да показва през вековете, които ще дойдат, изобилното богатство на своята благодат, чрез добрината си към нас в Христос. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не е от самите вас, това е дар от Бога. Мили приятели, апостол Павел да напише този стих, по благодат сте спасени чрез вяра, не от самите вас, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой, трябва Бог да го е подбудил за това нещо. Господ да го е вдъхновил. Защото целият негов живот той е вярвал, че човек се спасява, като извършва определени неща, като се пази чист, като прави ритуали, обреди, не прави това, не прави онова, прави това, прави другото. Буквално в момента, в който апостол Павел е докоснат от Бог, има среща с живия Христос, неговия живот се обръща наопаки. Павел сигурно си е мислил, че е бил 100% праведен. В послание към Ефесяни той казва: фарисей от фарисей, най-праведният, спрямо закона безгрешен. Представете ли си, някой тук има ли, който спрямо 10-те Божи заповеди да е безгрешен? Абсурд. Павел казва: аз бях. Та за да може такъв човек да признае, че има нужда от Христос и да съветва всеки един, означава, че нещо се е случило в него. И искам да ви кажа кое е това нещо. Нека да се върнем към първа глава. Молитвата на Павел към ефесяните. Неговата молитва е да могат те да разберат това, което той е разбрал. Нека да прочетеме. Това е първо Ефесяни, първа глава на Ефесяните, стих 15. Затова аз като чух за вярата ви в Господ Исус и за любовта, която сте показали към всички светии, непрестанно благодаря на Бога за вас и ви споменавам в молитвите си. И за какво се моли? Да сте живи, да сте здрави, да сте румени, да сте засмени, всичко да ви е наред? Не. Защото може всичко това да имаш, и това го търсят езичниците, но няма да имаш Божието царство. Не можеш да дадеш отговор на въпроса, ако сега умра, къде ще отида? И ако евентуално се изтървеш да кажеш в Божието присъствие, отговора на въпроса защо ще бъде грешен. Чуйте Павел за какво се моли. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, ви даде дух на мъдрост и откровение. Не да знаете информация за Бог, а мъдрост. Какво да правите с тази информация? Тоест, ако ти си осъзнал, че Бог е свят и че заради твоя грях той е умрял на кръста, ако имаш мъдрост, ти ще си кажеш: ама как аз мога да продължа да греша? Аз съм най-смотаният човек. Господи, помогни ми в борбата срещу греха. Това е мъдрост. Не знание. Аз знам, че Бог е умрял за мен. Да, знам, че живота ми е скрит с Христос в Бога. Не. Павел казва: хора, и аз ги знаех тия работи. Но нещо дойде, имах откровение. Вие спомняте откровението, което беше. Той на няколко пъти в посланията си казва: по откровение, по откровение, по откровение. И Павел казва: молитвата ми е Бог да ви даде дух на мъдрост и откровение, за да го познаете. Много интересно, пише към група християни. И се радва за вярата им, и се радва за връзката им с Бога, и се радва за абсолютно всичко. Обаче им казва: аз се моля, вие наистина да имате мъдрост, да осъзнаете кой е този Бог, който ви се е открил. И думата е много интересна. Мъдрост по откровение. Не е знание. Бог да ти се открие. Наистина да осъзнаеш, че си възлюбен. Наистина да разбереш, че ти е простено. И когато виждаш, че годините напредват и някои тръби в тялото почват да се пукат и проблеми да стават, ти не да униваш, а да си казваш: най-доброто те първа предстои. Апостол Павел в 2 Коринтияни казва: външно ние тлеем,
тялото тлее, мозъкът тлее, забравяш си мислите, всякакви такива неща. Но вътрешно казва, вътрешният човек всеки ден се обновява от Бога. И Павел затова казва, моята молитва към вас, хора, не да сте вечно здрави, няма да го бъде това. Не да сте вечно успели, няма да го бъде това. Моята молитва е да осъзнаете Бога, да познаете Бога. Мъдрост и откровение, за да го познаете. И продължава нататъка. И да просветли очите, ама не тия очи. С тия очи ни доста често грешим. Да просветли очите на сърцето ви, ама защо? За да познаете каква е надеждата, към която ви призовава. Ти, мили братко и сестро, знаеш ли какво ще стане, ако днеска починеш, следващия момент си в Божието присъствие и какво ще става там, знаеш ли? Ти ще си в слава, в Неговата вечна радост. Исаия казва, ще тичаш и няма да се умориш. Инфаркт няма да има. Проблеми с костите няма да има. И това е физическата част. Но има една по-прекрасна. Ще гледаш лицето му ден и нощ. Той ще ти бъде светлината в живота. Слънце и луна няма да има, тия физическите светила. Ще бъде сиянието на Божията слава в тебе. Да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава. И продължава. Не спира. Каква молитва, представяте ли си? И какво е богатството между светиите на Неговото славно наследство? Божието славно наследство е само между светиите. Радостта в Господа, увереността в Господа, израстването в Господа, укрепването в Господа, надеждата за спасение се хранят само когато си сред светиите. Неговото богатство е между светиите. Не е на света, не е отвънка, не е с приятелите, които не познават Бог. Вие знаете много добре какви разговори говорите там. Дори накрая, ако има някой да ви запише и да си гледате записа, сигурно ще умрете от срам. Когато сте сред братя и сестри, там израствате, там се окуражавате. Защо? Защото Господ така е определил да бъде системата. Укрепването, богатството е когато си всред Божия народ. В момента, в който се отделиш, вие знаете, аз го знам, в момента, в който се отдели от светиите, след време започва да не ми се моли. След време започва да не мисли, че те няма вълк единак в християнството. Бог показва специална благодат, когато нямаш избор, единствен си. Но няма самотен рейнджер или всички тия работи, които сме научили. В християнството винаги е заедно. Самата дума за църква, еклесия, означава събраните, призваните, които са събрани заедно. В момента, в който ти тръгнеш да се отделяш, веднага идва дух на критикарство. Но аз какво ще правя с тия? Те, оня ден я слушам как се изповядва там, да се молим за нея. Че това е ужас. Да, зато и Бог казва, не забравяй откъде съм тазел. Ти беше слуга на общественото мнение, беше слуга на твоите си плътски страсти, беше слуга на ума ти и беше слуга на каквото почувствам. И видя докъде я докара. Трябваше сина ми да умре, за да даде спасение на тебе. И продължава, какво ние трябва да осъзнаем, каква мъдрост да имаме, какво откровение да имаме, какво знание да имаме и колко, стих 19, превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Тая дума тук е много интересна. Граматиците казват, че превъзходно велика няма такъв термин в граматиката. По принцип, ако го напишеш на есе, учителят ще задраска едната от двете думи. Или е превъзходна, или е велика.
Граматически не пасва, литературно не пасва. Апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва: хора, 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 аз така искам да познаете Господа. Да познаете колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Ти си кажеш ми, колко е тази сила на вярващите? Апостола продължава. Сила, която е според действието на неговата могъща сила, с която подейства в Христос, когато го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. Тоест, апостол Павел казва: хора, на ваше разположение е същата сила, която победи смъртта в Исус Христос. Ама ние какво правим? Ние не се молим. Ние искаме време с Господа. И Павел казва: да, вие имате цялата информация относно връзката ви с Бог. Всичко знаете. Но едно ви липсва. Мъдрост и откровение, за да го познаете. И когато получиш мъдрост и откровение, очите ти се просветляват, осъзнаваш каква е надеждата, какво е богатството, какво е наследството и осъзнаваш колко е велика силата му. И ти, мили братко и сестро, осъзнаваш, че за тебе няма нищо невъзможно. И какво правим? Искаме коли, искаме пари, искаме жени, искаме апартаменти. Не, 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 не. Затова се моли Павел. И той не се моли да имат от всичко достатъчно, нали? Да не са много бедни, да не са много богати. Би било библейска молитва. Нали? Не ми давай много, да не са възгордея, не ми давай малко да открадна и да тъпохуля, да кажа какъв е той християнин. Павел казва: не, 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 вие имате нужда от една жива връзка с Бога. Имате нужда от мъдрост. Имате нужда от откровение, което сам Господ може да ви даде. Искам да ви кажа, мили братя и сестри, в моя живот мястото, където съм получавал мъдростта и откровението, е в Божието Слово. Сигурно сте, дано всички го четем, но може би някои са забравили да го четат. Хора, това Слово е живо, деятелно, действащо. То е по-остро от всеки меч, остър от двете страни. То пронизва, като почнеш кожа, плът, кокъл, костен мозък и продължава нататък и помислите ни, и намеренията ни. И когато оставиш това слово да стигне до намеренията ти, тогава Господ започва да ти говори. Тогава ти получаваш мъдрост в откровение. Тогава ти осъзнаваш каква е надеждата, защо си християнин. Християнството не е една патерица, която да ти помогне да избуташ този свят. То е начин на живот. Осъзнаваш какво е богатство. Извинявайте, какво е богатството, което Бог има на твое разположение в църквата, сред светиите, сред неговите хора. И осъзнаваш колко е превъзходно велика силата му. Няма кой на този свят да възкреси мъртъв, освен той, който е създал живота. И ви призовавам тази вечер да си отидете у вас, да си зададете тия три въпроса. Ако днеска нещо стане, аз къде ще бъда? И ако мисля, че ще бъда в небето, защо? По моите постижения или заради благодата на Бог? Както виждате тук, силата е Негова, надеждата е Негова, благодата е Негова, любовта е Негова, всичко е Негово. Ние нищо нямаме, няма с какво да се похвалим. Отиваме при Бог с празни ръце. И третия въпрос. Осъзнавам ли колко голям грешник съм? Защото когато го осъзнаеш, всички твои защити ще паднат. И ти ще застанеш пред Бог такъв, какъвто си. И тогава ще разбереш, че всичко, от което някога изобщо си имал нужда, е Бог. Неговата надежда, неговата сила, неговата любов, неговото богатство и неговата радост. И тогава ти си щастлив. Не се водиш по хорското мнение. Не се водиш по сърцето ти, каквото така почувстваш.
не се водиш по плътта ти, каквото поиска, каквото очите видят, каквото ръцете пипнат. Не се водиш и по начина си на мислене, а се водиш по Бога. Най-прекрасното нещо за едно човешко създание. И в края на тая година, аз наистина ви призовавам, задайте си тия три въпроса. И отговорете на всеки един от тях с увереност. И ако нещо ви притесни отговора, идете при молитва, при Господа и четете Словото Му. И ви обещавам, ако наистина го направите от сърце, 2023 ще бъде уникална. Няма да има нищо общо с старите ви разбирания, старите ви мисли и старите ви неща. Павел се моли за ефесяните и за тебе и мене днеска. Да имаме дух на мъдрост и откровение. Да осъзнаем надеждата в Бога, да осъзнаем силата на Бога, да осъзнаем любовта на Бога и да осъзнаем величието на Бога. И радостта ни да бъде пълна.